Него на вратата ще го залепиме, коледно магнитче. Каква врата, бе? Ама виж, мамо. Магнит. На коя врата ще го залепиш? На нашата. Виж, се слага на метал. Звънченце. Коледа елха. Дайте! А Борислав, кога ще дойдеш да се спрат? Ами сега украсяваме елхата. Всеки момент ще дойде. О! Момент, когато се преди 3 часа. На! Стела, виж аз колко пъгли украсявам. Браво, Трябва как? да се лача като парцалена тук. Много красива ще я направиш. Кой сложи горе коледната звезда? Аш! Еми ти. Тате, вижте на стъклени. Еми айде Стелче, слагай на елхичката. Уляняха и пошият! Нота! Браво. Сега? Сега. Браво, како. Ти много добре украсяваш. Кои да живем? Много добре украсява елхичката. Ще прекращи я и ще пръдни я. Айде, пази си. Пази си ти. Камбанките. Ти белите камбанки сте тропни.